Проблема конкретно е следния. Има два радиални утаители, в които са монтирани ускорители. В един е, още миналата година беше септември месец, когато аварира един ускорител. Тъй като нямахме резервни ускорители, се наложи да спрем функционирането на един биобасен и да го източим. В момента работи само един биобасен. Добре, че станцията не е натоварена, нали, на 100%, тогава вече може би нямаше да се справим. На срещата имаше представител на фирмата, която е изпълнила проекта. Те твърдят, че гаранцията, тъй като всички съоръжения имат 5-годишна гаранция по българското законодателство, те твърдят, че няма такива гаранции.